И какво става, хора, аз съм Стевко и в днешното видео ще разгледаме новия апдейт на Fortnite Reload. Както виждате, има втори мап, който всъщност, ако не се лъжа, е стария Reload мап, но сега ще видим. И общо взето това е. Приятно гледане. Добре, гледам. Да, това е стария мап. Аз ще скоча Дъсти, защото обожавам Дъсти. Добре, мисля, че чувам един или двама. Не е чак толкова зле и не мога да стигна там. Let's go. Дай ми хамър, дай ми хамър. Фак. Пик, пик, пик. Не го виждам. Да. Бил да. Майко, то не знам как го убих. Това беше най-боткия файт от живота ми. Леле, брат, как не умрях тук, не мога да ти кажа. Леле. Не мога да разбера дали то беше по-слаб от мене или аз от него. Защото то файт беше ужасно ботски. Леле. Да, той има тъндър, как няма хитва за 7000. Учи, супер да бягаш. Please. Къде е то, бе? What the fuck? Това не го цъпва еднака, бе. Аз съм най-саптер на земята. То как не мога го убие 6 дена, бе? What the fuck? Че май съм най-саптер на земята, или? Нямам мат, джи. И добре. Да, готино. Нищо по него лифта. Има ли хора? Фак, има хора. Там много да далече. Шет. Не стреля. Джи. I'm dead. Чу? Няма. Да, добре. И за това говоря, брат. Много мразя такива лобита малумни. Просто няма как да стане. Аз сега виж, хайде да ти на земята. Просто маняците са буга, брат. Това е. Айде. Джи. Толкова го убия. Много пари трябва да види. Да, тръгни си молята. Файтеца, молята. Аз съм най-големият циганин на земята. И ми харесва. Окей. Добре. Било това.
Стига, бе, брат, стига. Не мършкай сам. Да, ръшкама. И ми влиза с бъбреците напред. Добре. Сто процента съм паднал, ама... О, what? Качих. Окей, добре. Добре, бе, брат, защо трябва да му пуска с най-добрите плеери на земята? Помня ми фейза се едно от тях. Аз просто мъча да игра играта. Не съм направен за такива лобита. Ами... Аз ще имам ритейл. Че не съм ходил ритейл от много време. Добре, 3 сме общо в ритейл. И те сигурно са най-добрите плеери на земята. Ако бях загубил този файт, много щях да се отпусна. Дай ми помпа. Къде имам помпата на страна. Дай. Охо. Майма блеснаха или как? Аз не се оплаквам. Не мога да едитвам. Are you serious right now, bro? Айде сте го идат. Дучезо. Добре, това хитна, но нема. Играта май ма обича. Той май няма да учи. Добре, това не беше от най-добрите. Или аз съм твърде добър с игра. Със сигурност не е това. Shit. Само стоя на нас. Да, добре. Готино. Или се опитаха да ме снайпят, ако не е тайна. Да, и това не е каска. Добре. Няма да питам как това не беше каска. О, дай ми го това. Ай, да не ме спамим. Искаш ли? Или как? Shit. Това е най-слабия плеер на земята. Това е най-добрият плеер на земята. Защо винаги файтам най-добрите хора на земята? Ако ни беше бил на тази страна, това беше дед. Връщам си думите назад. Shit. Брат. Има 21 човека живи. Чакаме и така. Така леко тактично.
Как това? И играта май не ме обича. Нищо. Ще се справя, няма. Тя там са файтят на умиране. Това не ми харесва. Знаеш какво, отивам за пратката, не искам да се файтим с това. Добре, това няма да го коментираме как го направих, защото не мога да ви кажа. Но това беше публично насран. И това ще се случи и с мене всеки момент. Да, I'm dead. Чил, бе, брат! Дайте ми да живея за малко поне. Не. Най-обичам тази игра. Особено когато ме файтят двама. Добре. Зеро пингър насран. Аз съм 20 до 30 пинг, той ми взима страната от първия път, момчета. Няма какво да направя, раз. Impossible. Fuck it. Fuck it, кажи ми fuck it. Чай, какво? Джи. Някакво направя. Нищо. Трябва да качим поне, да. Дапки ме може. И това беше края на днешното видео. Не забравяйте, ако видеото ви харесало, да ударите лайк бутона и да се абонирате за моят канал. Чао!